С викове "Искаме си местата" и "Не ни бутайте къщите" посрещнаха ромите от квартал Пирин кмета на Пещера Георгия Козарев. Те се събраха на протест пред общината заради започналото събаряне на незаконни къщи в местността Орешака. Кметът призна, че проблемът е много сериозен, но той има конкретни предложения за неговото решаване. На този етап, поне аз така мисля, че решение трябва да се търси в Народното събрание, да има търпимост, да се приеме нов закон и да има търпимост към всички тези незаконно построени имоти. Това е, което съм направил. Георги Козарев покани на среща в понеделник представители на ромите, за да набележат действия за успокояване на създалото се напрежение. Той съобщи, че общинското ръководство е поискало от Социалното министерство 10 фургона, в които да бъдат настанени ромските семейства, чието къщи са бутнати или предстоят да се премахнат. Хората обаче заявиха, че не ги искат и изпратиха с викове оставка кмета Георги Козарев. Тия фургони не! Тия фургони не! Искаме да се плаща! Къде е нашия труд? Искаме да се изобщи! Нали наш лакче да обучи? Оправи Той ви кани на преговори. Защо не искате да преговаряте, а искате оставката? Искаме оставката, защото не свършва нищо. Обясниха, че тези къщи ще се регулират и ще се узаконят. Хората си искат да си плащат местата, но не къщите да се бутат. Не можете да викате, не можете да казвате. Ние искаме нашите права, дори ще стигнем до Трансбург. Да не мислите, че ние мълцинството сме неграмотни. Ние не сме неграмотни. Ще си търсим правата. Според общинския съветник Юксел Яшаров, изходът от критичната ситуация може да се намери, ако институциите положат съвместни усилия и компромиси. До сега държавата демонстрира едно безхаберие и в същото време демонстрират сила и власт, когато се събарят къщи. Аз съм сигурен, че ако намерим допирни точки, които да намерим трайно решение за този проблем, резултатът ще бъде явен след примерно 2-3 месеца. Ромите се заканиха да отидат да протестират и в София пред Народното събрание, за да се направят промени в законите и те да запазят своите къщи.